Мел Робинс и 5-секундното правило е изключително интересна книга, в която се говори за едно изключително простичко решение. Продава се над 30 милиона копия от нея. Добре ден, книга, която по своя смисъл ти казва само едно и също нещо 17 пъти, да стане толкова известна, толкова популярна, толкова добра. Отговорът е, че въпреки че нещото, за което се говори в тази книга, е изключително простичко, онези моменти, в които се налага да го използваме, са толкова важни, че може би и подобни книги заслужават да бъдат на върха на класациите за най-слушани или най-четени книги и заслужават да бъдат на сцената на BookTalks. И всъщност книгата започва с нейното, нейната простичка трансформация, която започва с точно този изключително интересен метакогнитивен инструмент. Цялата книга обяснява за точно това. 5, 4, 3, 2, 1. Знаете, ние по никакъв начин не чувстваме времето, като нямаме орган, който усеща времето. Ние само осъзнаваме време. Това е когнитивен дисонанс, когато едната част от мозъка, обикновено по-умната, ти казва: не го яш, той е чизкейк. Смятах, че вие, които имате паникатаки, сте гати лигливци. Докато аз самия не го изпитах. Понякога не е нужно някой да ни разкрие нова теория. Понякога е нужно някой да ни каже: 5, 4, 3, 2, 1, действай.